когато си кажеш, то Мишо, каква готина работа има. Аз в 4 часа, когато трябва да излеза на минус 5. Пожелайте ни успех. Отиваме за бяла риба и костур. Как е? Мене си тук се тръскате костурорат. Кучето ме излежда вътре. Класика, лодки, бургазлики, софиянки. Здравейте, кое е най-топло? Всичко, всичко. Ау! Батко, все едно отиваме да се бориме с бродници. Дей, какво става? Още малко да вкараме. Место да си във вас на топло в леглото, пориш язовира в сутринта ми решет. Ама защо 20? Проверено, брат, не знам. И към мета и не пите. Конеца. Спрея ли, бе? Силиконата смазка се слага да не се губи покритето на локнето. Да му удължава живота. Ми бебеш колео, ма и то не действа. Няма присъствие на хищник. Ако имаш уния там, няма си игра така. Викаш, до сега трябваше да сме ги спокали ли? Не, трябваше да има кълбаната. Но до по-късно. Да, защото е по-тремно. Ние първи път след това бяхме 11. И те може би са кълняли и до тогава, ама ние тук въщахме костреляци. Уха, верно е, така се чупат пръчките. Пак си преценил правилно вълкно спрямо въдица. Чуй, трябва да пробваме залива другия. Имам жилка елени. Ти се разлобил на бело ли, бе? А, ти да видиш, а? Огромен е. Е, огромен, огромен, ама риба. А така, е от. Тайното оръжие е дебелата майка. Принципно на тая система се получават нещата. Не джи крига, толкова е замръзна учена. Не мога да си извадим рибата. Долу си попах под лодка. 3 минути на място. Е, виж го еленчо са долу. След това върви тази. Горе са всичките другите три. И малко зъб от бял. Ето поредния капризен костур. И тоя на провлачване удари. Много интересно удари, почти на никаква проводка. Значи са отдолу рибите, но са много мудни заради студеното време. Бели риби така и не хванахме. Се надяваме, че сега ще тръгнат. Поне тия костури тук. Ама, надали. И сега е също. Да. Много зле, това път е тотал. Не, то ще има, ако си направиш някакъв такъв отводни паводок и си цъкаш тия прозрачите. Да. Ще имат зънзън. Да, да, ало, то е. И то това е. На същата схема, брат, на леко провлачване. Нали? И само тинг-тинг върха, тинг-тинг. В смисъл, то си на дъното, ти само го придвижаш съвсем леко. Да, бе, да. Пити кукът. Да, бе, човек. Да, тия куки не дам, защото... Леба ти умрел с кука. Сигурно? Да, много се чупят. Значи набарахме проводката съвсем случайно, хора. Съвсем леко провлачване по дъното, така го открихме докато ще на дъното и ровихме тук да събираме чебурашките. Его е. И почнаха да излизат е такива хубавци като това. Що да е голям? Защото познаеш, що отпуска. Заради тъпата камера. Его белото. Ей, ело, гуси, гуси, гуси. Първият е истински. Това за аквариум, бе. Не, то ми е голем за аквариум. Ма да, това му тържи. Значи са много капризни, бе. Там е топло. То бива, бива. Май, как ще изпуснем пак някоя голема риба тази година заради тази тъпа камера. На практичето, там къде седат, да. Ана ти... Намали ларвичката и пък. Ау, е сто, още се штракна. Значи трябва да си купиш. Да, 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 аз ти казах. Сметай, сметай на колко умрела проводка кода. Аре, Цецо. Ей, браво е. Звлачене по дъното. Нали? Звлачене по дъното. Ето, да, малко избеляла и хапа. Личи си от кое око си е засекал. Тие като тия американски да ти викат лолай. Криво гледай. Яло вече. А, яло ли е? Къде? Да, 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 има, има стар белек. На дърт кормуран. Байце на кормурана няма. Няма за хапка, няма за хапка. Той викаш ги.
Ей, дойде за бяла и си фана бяла. Бяха излязли двете очи му. Избега. На фиш фаунка. Ето още една трева. О, тая е хуба. Хуба трева, не? Хуба, да. Папур. Тая е папур. Корен. А, не, ма ти отпусна аз. Преди това цъкнах камерата за други. Това е трапезен, бе. Не бе трябва, бе. Ма дайте на цето и риги. Дайте на цето и риги. Джиги риги. Ай му джиги риги. Ай му джиги риги. Да не ревете малко. По-добра риба, бе. Ей, откачи се. Дяркайте за... Това е добър. Убре, бре, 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 играе. А? Не, бе, може да не е бела, да е наистина хубава риба. Не, не, такъв е. Като ти, ама дъни. Дъни удари за разлика от тия на по-лед. Ти най-чин, той може от тези големите. Я, по-хубав ли? О, то ще чупи въйцето. Трапезен малко е. Да, хоп. Че същия е, даже по-малко това с фока ти го излъде. Това е живарно. Не издържа някой да лови около него. Не, да, викам. Как удари тоя рак? Значи сметна и щом рака има време да го вземе. Чай ще му пусна малко аванщи. Буца е, братле. Чай, че ще ми скъса, аз съм с 150 възел. Ще ми трябва. Чай, че телефона ми е на това, а? Буца е, брато. Уха, то е буца. То е буца. Е, пак е от малките. Да. Такъв размер, май. О. Един път се фаща. Това е малко. Good size, good size. У нея са 2-3 пъти по-голем. Стига, бе, брат. Да, бе. Кило е по-мина. Ох, кило е. Аз го усетих, брат, че то е. То е сгуси, бе. Чай, че паднаха тука айфони. Майфони. На Рейн се сега ще ти дам. Работи, той е един издължен педераски. Както... Его е. Да, е това е. А, е това е. Ето я обясни малко на хората за този сонар, бе. Това се случва тук, аз гледам екси 4 екрана, нищо не ми е ясно. Този екран за какво ти е? Това е нормален сонар. Това ти е Down Vision, а? Какво прави този Down Vision? И вижда по-ясно. Структурите, дървета, камъни, такива неща. Това ти е Side Vision отстрани. А това е Side Vision? Това е същия, като дам само, че общо взето отстрани гледа вляво и вдясно и можеш горе-долу си направиш представа. Ако си над дърво, примерно ли обект, може да го видиш отляво, отдясно. Да, а е това, прагове. Тук изглежда брутално. Това е 3D, да, ама при най-новия апдейт да сложа да видя дали ще има. Има едно, където караш така, че ратаеш карта на... На мястото, където си имал да видиш точно хълмове, да, прагове. Да, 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 то това е брутално. 3D, Side Vision, Down Vision, не знам си какво. Милен каза да идеме на кетчето, отиваме на кетчето и ги убихме всичките тук от кари с сонари. Какво, отиваш на кетчето, мяташ навътре и това е. Няма Side Down 3D, МД 4D. Това не гледаме бебе. Това е някой сложил старата версия от Нокията. Старата е от 2008. Да се намира на Зор Искър в момента. Да. Или на Огняново преди да бъде язовир. Докато е било малък, йо, е, гледа, тая симпатична. Тя свикнала тук да ѝ се дават рибки. Да, бе, тя ми се гали в краката, иска големия костур. Е това, хора, всичко са риби. Виждате дъното и над дъното второ дъно от каракуди и мирняци. Е това, като не изкара нищо, вижте го каква кефалюга на... Оу, седи, не бегай, куче, стой, гледай. Това само... Ще ти сповръща. Да, той по-скоро се изсра. Клен на финиш, двойка с 20 грама глава. А ти какво викаш? Костур бяла? Щом тръгнаха кленовете по дъното е време, аз си ходя. Падаше ми притръска върха, викам, а нещо гони. Айде сега отиваме на топо, за да ви покажа няколко монтажа и няколко техники на водене и различни видове силикони. Ай! Както видяхте, при зимните костури е много важно примамката. Точно какъв вид ще бъде примамка, трябват пасивни примамки, точно като тези. Сега ще ви покажа няколко такива вида примамки с опашчица.
Като идеята е да са така наречените пасивни силикони и съвсем леко движение да правите по дъното. Успешните монтажи бяха G-Creek и отводни Павадок. Може да видите как се правят тези монтажи в старите клипове, ще оставя долу линкове в коментарите, ако ви интересува точно как се прави целият монтаж. Съм ви го нарисувал, така че да ви е абсолютно ясно дали за първи път да виждате монтаж и за първи път да виждате силикони кука. Сега зимата рибите са адски мудни. Никакви такива резки движения, едвам провлачене по дъното. Даже дори това провлачене, дето го правихме, не сработи. Трябваше да стоим буквално на място и съвсем леко да изтегляме силикона по дъното, че да има някакво кълване или да се тупка много ситно на място. Общо взето това, което правят с балалайката. През зимните месеци на дупка, такава е и проводката. Едвам трептите с върха. По този начин дразните пасивните замръзнали костури, защото температурите са адски ниски и не взимат така агресивно, защото фиша има така интензивна игра с опашката. Явно, че рибите не искаха това. Вот и сработи този на Рейнс. След това видео ще видите още едно видео на риболов на зимен костур, дребен и трофеен съответно, така че се абонирайте, ако не сте, да видите следващото видео с тур два пъти по-голям от този, който хванах в това видео. Това са няколкото вида силикони, които съм приготвил. Те са на Reigns, на Savage Gear Mayfly, на Fishop, както и на Fanatic. На различните марки силикони имат различни форми, различно уребрение, но най-важното, което трябва да търсите, е да са с тази изтънена опашчица отзад. Просто да нямат почти никаква игра, а съвсем леко да потрепват. Зимата костурите се хранят с така нареченото червено злато. Вердеваса, трябва да се опитате максимално да имитирате това. Дребни червени червейчета без почти никаква игра. Това ви е целта за зимните костури, така може да ловите най-много бройки и най-успешно. Така, също така и естественото пропадане и монтажите също са важни. Трябва да използвате много тънки линии, 0.17, 0.15. Ако знаете, че във водоема има по-големи риби, може да сложите и 0.20, но ви съветвам максимално финна и тънка линия, за да си подобрите кълването. Както видяхте в това видео, Цецо упорства през цялото време за бели, слагаше малки, големи финишове, нямаше резултат, но Цецо си е Цецо и успя да хване клен на финиш. Пробвахме с силиконите с ясно изразена игра, не ни се получиха нещата, буквално 2 часа бяхме капо. След като изфинихме линията и като изфинихме нещата, тогава ни се получиха. Силиконите, които виждате тук, може да ги намерите на сайта twitchfishing.com или тук на място в магазина. Подготвил съм ви много интересни неща. Ай и до скоро!